Ten поведе благодатствени песни и понеже беше победила сила от всякакви опасност и освободи, да бе гласно да ти пеем. Радвай се, невесто, на небесна Радвай се, че небесите се радва заедно с земните. Радвай се, че земните ликуват заедно с небесните. Радвай се неблагощността на апостолите. Радвай се непобедимо дързновение на мъчениците. Радвай се твърдо опора на вярата. Радвай се светло познание на благодатта. Радвай се ти, чрез когато адът видял голем. Радвай се ти, чрез която се облякохме в слава. Радвай се, небесто, на небесна яра. Последваха нейните лъчи и да засветили след търсиха могъщия цар, а като стигнаха ли при постижение, възрадваха си му пеха. Алилуя! Като спеси викаше към Богородица, да се клонче на неувязваща младочко, радвай се придобитко на безсмъртния плод. Радвай се ти, която отгледаш човеколюбив земеделец, радвай се ти, която си родила наследителя на нашия живот. Радвай се, Ниво, която радваш от обилни щедрости, радвай се, трапезо, която носиш обилно очищение. Радвай се, защото ти прави да разсъвтираят на сладостите. Радвай се ти, защото приготвяш пристанище за душите. Радвай се, приятно молитвено кадило. Радвай се, очищение на свения свят. Радвай се, Божие благоволение към смъртните. Радвай се, дързновение на смъртните към Бога. Радвай се, небесто, на небесна яра. Радуйся, невесто, небесна яра. Иднати се събрутвали със съмнение, целувате и още се смути, като влезеше небесата към тебе и те мислеше непорочно си се правоокрадена.
Затова като означи си зачено, от Духа Света гореше, Алилуя. Как ангелите възпяна духовен на Христа във плът и се тича се като към пазар виждато, като непорочен агнец отхвърлен в утробата на Мария, която възпяха и рекоха: Раде се майко на агнеца и пастиря, раде се дворе на словесни гости, раде се защита с невидимите врагове, раде се ти, през която се отварят райските врати. Радвай се, че небесните се радва заедно с земните. Радвай се, че земните ликуват заедно с небесните. Радвай се неблъкваща уста на апостолите. Радвай се непобедимо дързновение на мъчениците. Радвай се твърдо опора на вярата. Радвай се светло познание на благодатта. Радвай се ти, чрез която адът биде оголен. Радвай се ти, чрез която се облякохме в слава. Радвай се небесно, небесная. Последваха нейните лъчи и нарекаха светилници, търсиха могъщия цар, а като стигнаха ли при полестежите, възрадваха си му пеха. Алилуя! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Почти има от херовимите и насравнено по-славно от серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си наистина Богородица, величаем. В името Господне благослови Отче. Боже, Господи Бог наш, сега всякога и във вечните векове. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Пресвета Богородице, спаси ни, нескверна, без никакво петно, нетленна, чиста, пречиста Дево, Богоневесто, Владичице, Ти чрез Твоето преславно раждане си съединила Бог Слово с човеците и си събрала отхвърленото естество на нашия род с жителите на небето. Ти си едничката надежда на обезнадеждените и помощ на нападнатите, готова застъпница за уния, които се притичат към Тебе, прибежище на всички християни. Не се гноси от мене грешния, скверния, който със срамни помисли, думи и постъпки направих себе си съвсем негоден и поради помислие съзнателно станах роб на житейските сласти. Но като майка на човеколюбивия Бог, човеколюбно се смили над мене грешния и разпътен и приеми моята молба, която ти принасям с нечисти устни. Като си послужиш с Твоята майчинска свобода, моли Твоя Син и наш Владика и Господ да отвори за мене човеколюбивото сърце на своята благост и без да гледа на безчислените ми прегрешения да ме обърне към покаяние и ме направи опитен изпълнител на своите заповеди. И понеже си милостива, милосърдна, благолюбива, бъди всякога с мене, в
В настоящия живот бъди ми гореща застъпница и помощница. Прогонвай вражеските нападения, но опътвай към спасение. В часа на смъртта ми пази окаяната ми душа и пропъждай далеко от нея мрачните видения на злите бесове. А в страшния ден на съда избави ме от вечната мъка и ме направи наследник на неизказаната слава на Твоя Син и наш Бог, която и да получа моя владичица Пресвета Богородица, чрез Твоето ходатайство и застъпничество, по благодата и човеколюбието на единородния Ти Син, Господа и Бога и Спасителя наш Исуса Христа. Нему подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния му Отец и през светия и благия животворящ Негов Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Като отиваме да спим, дай ни, Владико, покой на тялото и душата и ни запази от мрачен греховен сън и от всякакво тъмно и нощно сладострастие. Укрити поривите на страстите, изгаси нажежените стрели на лукавия, които прелъстително се насочват към нас. Уталожи плътските ни възбуждения и приспи всяка грешна наша мисъл за земното и вещественото. Дарувай ни, Боже, бодър ум, целомъдрен помисъл, трезвено сърце, сън лек и освободен от всякакво сатанинско мечтание. Вдигни ни във време за молитва, утвърдени в Твоите заповеди и добре да помним Твоите съдби. Дарувай ни да те славословим цяла нощ и да възпяваме, да благославяме и прославяме пречестното, великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Преславна Приснодево, Майка на Христа Бога, принеси молитвата ни на Твоя Син и наш Бог, за да спаси чрез Тебе нашите души. Упованието ми е Отец, прибежището ми е Син, а покровът ми е Дух Свети. Света Троице, слава Тебе! Всичкото си упование на Тебе възлагам, Майко Божия, запази ме под Твоя покров. Господи, по молитва на Твоята Свята Майка, помилуй моята греховност. От Вие, брати и сестри, трябва да сме заедно тази последна обща част на акафиста образа на Майката Божия. Всички бяхме се занимали с достоинството на вярата, която носим. Ние показахме сигурно с тишината, тази самообладена вътрешна молитва, духовното присъствие на Майката Божия. Така с историята на Ортопедския манастир, един от манастирите на Света гора, който притежава 5 чудотворни икони. Една от тях е за чудо, което става в 17 век. Един млад човек, обърнен от тези на живота, осквернил се от живота, но чувства себе си лечение, че трябва по някакъв начин да се очисти. Чудотворната икона на Майката Божия, тази, която е в Ортопедския манастир, пристъпва към нея, иска да влезе в храма, стана пред иконата. В момента, когато застава пред иконата, се явява една блестяща светлина и го пада на земята. След малко той се събземе, става. Също с Майката Божия, с апостоли и небожители, много светци, застанат пред него, самата се стави хвърля на земята. Или по-точно неговата греховност. Той осъзнава себе си и след като излезе в храма, отиде пред богомъдрите старци, разказва своята много голяма греховност, но и другото ще. В него има разстояние, нека те да се помолят. И ето, нека Майката Божия да позволи да се докоснат на нейния опит. Тук нататък аз ще стана друг човек единствено, той стана друг човек. Пожелавам всички вие с малкото и голямото усещане, присъствието на Бога, особено с милостта на Майката Божия, да ставаме нови човеци. Лека нощ на всички вас, до година със здраве.